Колко е мека! Хей! Не бях виждал овца отблизо. Не може да й пипаш перчема. Като захарен памук е. Къде? В район джунгла, на улица Тухунга. Ето, има камери навсякъде. Това наистина е вълнуващо. Тоест, разбирате, аз никога не правя нищо толкова съществено. Но вие сте заместник кмет на Зоотрополис. По-скоро съм секретарка със звучна длъжност. Май кметът Лъвонрав търсеше овчия вод. Но ми подари хубава чаша. О! Приятно е да те оценят. Блейд Броднър! Това е забавно малко прякорче между нас. Нарекох го Лъвокрав веднъж и на него не му хареса особено. Денят никак не ми беше лек. Да, сър! Дали щяхте да ми отложите срещите днес? О, леле, аз ще вървя. Дръжте ме в течение. Беше ми много приятно да работя. Тази година, Блейд Броднър! Дали тя брои овчици, за да заспи? Мъкни!